Продължавам с Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, член на Атлантическия съвет на България. Говорихме сега с Стефан Попов за това какво става в Съединените щати. Общо взето президентът Путин отправи едно силно според някои послание към Съединените щати с тези фантастични нови оръжия, които твърди той Русия има на въоръжение. Какво наистина казват тесните специалисти за това, което представи Путин? Първо, очевидно, те не са изненадани, както се случва в България, да се изненадаме от неща, за които трябва да сме добре информирани, тъй като следят тези процеси и това, което каза и господин Попов, в западния свят институциите са изключително важни. Институциите работят добре, Пентагона е в добра кондиция, НАТО се справя с предизвикателствата, така че тези изказвания на президента Путин естествено се анализират внимателно, сравняват се с обективната информация, която съществува в тези звена за взимане на решения и виждаме, че няма тревога, но самия агресивен тон, самия избор на президента Путин да използва в контекста на предизборната кампания такъв тип послания, които естествено, че имат цел вътрешна консумация и консолидиране на неговата позиция в Русия, но неизбежно поставят въпроси и пред международната общност и в частност пред НАТО, пред Съединените щати. И всяко действие от страна на Съединените щати и НАТО всъщност ще бъде отново използвано за пропаганда, да се вменяват агресивни намерения, да се предизвика една надпревара във въоръжаването, от която няма нужда. И която беше последния път загубена от Съветския съюз. Нали? Ако трябва да върнем малко лента назад. Да. Но има и коментатори, които твърдят, че всъщност президента Путин прави тази промоция на новите си оръжия като отчаян опит за сделка с Запада. Да, но това беше в предварителния коментар. Всъщност не отделните оръжия решават проблемите. Проблемите се решават в политически диалог, в изграждане на съюзи, в формиране на една среда, в която могат да бъдат постигани компромиси, а не една среда, в която се стремим да се изненадваме един друг и то в негативна посока. Една среда, която събужда агресивност вместо търсене на решения, базиране на компромиси, базиране на поглед към бъдещето, а не проиграване на сценарии в миналото, както казахте, които очевидно не са били в интерес на този, който се опитва да провокира надпревара. И най-малкото, защото Съветския съюз тогава, Русия сега няма икономическия потенциал, за да издържи на една такава война или по-скоро надпревара в въоръжаването. А какво прави Тръмп? Защото и това е третия пласт на коментарите, че всъщност Путин е принуден да отговори на увеличаването на американския военен бюджет. Американският военен бюджет винаги е поддържан на високо ниво, тъй като използването на този бюджет има съвсем друг смисъл. Това е смисъла на развитие на технологии, смисъла на поддържане на един капацитет в съответствие с глобалната отговорност на Съединените щати. А тази глобална отговорност включва и ролята на Съединените щати в Европа чрез Североатлантическия алианс, но отива и далеч по-мащабно да в целия свят. Да не говорим за Корея и това, което наблюдавахме там. Когато ти харчеш пари за да изпълниш ангажимента си към стабилността, към мира в света, макар и това да бъде провокирано с неразбиране и с обвинения от другите страни, е нещо съвсем различно от самохвалството за нови оръжия, които ще накарат другите да те слушат. Да, това бяха думите. Другите няма да те слушат заради това, че ти ги заплашваш с оръжие, а когато ти имаш капацитета, когато имаш отговорността да решаваш проблемите, а не да създаваш проблеми. Сега, къде е в целия този пъзъл или в това уравнение между Русия и Съединените щати и Европа? Защото това, което се говори все по-често и по-често за европейската отбрана, явно излиза на преден план, защото тези оръжия, за които
говореше и президента Путин, е ясно, че са насочени не само към Съединените щати, но и към атлантическите съюзници в Европа. Европа има своята огромна отговорност за континента, за това този континент да бъде мирен, стабилен, да бъде обединен, да гарантира споделен просперитет и сигурност на гражданите. Извинявайте, това е един принципен въпрос, който всеки път пропускам да задам. Възможно ли е Европа да раздели отбраната си от Съединените щати? Не е възможно. Тогава защо се поставя въпроса? Въпросът се поставя, тъй като съществува проблем, и този проблем е не Европа да се отдели от Съединените щати в сферата на отбраната, а приноса на Европа за справедливо споделяне на тежестите, на разходите, на ангажиментите, на отговорностите да бъде балансиран. Естествено, че Съединените щати са глобален играч. Европа все още не е и едва ли ще стане някой глобален играч, но в рамките на този Западен съюз Европа има своите отговорности, както и България има своите отговорности. И така както ние се ползваме от солидарността, от защитата, включително ядрения чадър, ако щете, гарантиран от Съединените щати и другите ядрени страни, така и ние трябва да даваме своя принос. И този принос е формулиран съвсем просто, разбираемо за всички. 2% от брутния вътрешен продукт да отива за отбрана, но тези пари да се използват чрез съвместни проекти за създаване на съвместни способности, за изграждане на едни наистина интегрирани сили. И това е най-важното за Североатлантическия алианс. Тъй като не става въпрос за една страна, която доминира изцяло и съответно налага своята воля, а става въпрос за изграждане на един съюз от равноправни страни в политически план, които допринасят съответствие със своя капацитет. А този, който няма достатъчно капацитет, той може да търси съдействие, той може да търси сътрудничество с другите страни и да постигне възможно най-доброто с скромните си ресурси. Тоест какво? Европа да уплътни евроатлантическата отбрана ли? Европа трябва да постигне едно европеизиране на Североатлантическия алианс, като развие необходимите способности в рамките на възможностите и финансови, и икономически, и индустриални, и съответно, инвестирайки повече средства, да засили своята индустриална мощ в сферата на отбраната и да бъде много по-равностройна в сферата на изследванията. Но така както това важи между Европа и Съединените щати, това важи между и вътре Европа в Европа. И България, разбира се. Какво стана с оперативната съвместимост на българската армия с НАТО, с европейската отбрана? Защото топката се тупа от колко години? Оперативната съвместимост не е нещо абстрактно. Тя се постига чрез изграждане на съвместни формирования, чрез изпълнение на съвместни проекти, чрез домакинстване на сили многонационални на наша територия, чрез провеждане на учения. И именно там, независимо, че България полага усилия, ние виждаме едно решително изоставане от другите страни от Източна Европа. Какво направи повече от България, Румъния, преди да се върнем към българския случай? Не само в Румъния. Нека да кажем, че 2014 година беше ключова за фокусиране на вниманието на НАТО върху Източна Европа с плана на действие за повишаване на готовността. Поради пасивността на България се наложи разцепване на този план на две. За североизточната част на Европа и югоизточната, където ние останахме само с Румъния. Североизточната част, водена от Полша, се движи с много висока скорост и практически ние вече сме изолирани от този процес. Остана възможността ни да сътрудничим по-тясно с Румъния, но отново поради нежелание или липса на капацитет да вървим в тази посока с високи темпове. Коя от двете? Чакайте. Коя от двете? Нежелание или липса на възможности? Нещата са свързани, защото когато нямаш желание, ти не можеш да развиеш капацитет и изоставаш още повече. Така че Румъния се движи много напред с създаване на многонационална дивизия, две многонационални бригади, домакинстване на системата за противоракетна отбрана от Съединените щати и редица други дейности, включително солидарно изпращане на сили в Североизточна Европа, в така нареченото разширено предно присъствие. България се самоизолира от тези процеси и при тази самоизолация практически не може да изгради капацитет,
не може да стартира нормално проекти за превъоръжаване, не може да мотивира българските граждани да служат. Да служат в армията, да видят бъдеще, бъдеще, което е част от НАТО, част от Европейския съюз. И това задълбочава проблема. А модернизационният проект на армията е един изключително сложен проект. Това, че ние не можем да се справим с казуси като ЧЕС или други, за които вие говорихте, показва, че ние имаме сериозен проблем. И този проблем, за щастие, все още можем да го решим в сферата на отбраната с използване на инструментите на НАТО, с използване на агенциите на НАТО за реализация на тези проекти, с използване на консултациите и сътрудничество с съседите за изграждане на съвместни формирования. Не използвайки тези механизми, след още 3-4 години ние ще бъдем изцяло маргинализирани от основните процеси до степен, която може би няма да позволи на България да се включи ефективно в развитието на НАТО. Тази самоизолация има ли геополитически корен? Моето мнение е, че това естествено става под силен външен натиск, най-вече от страна на Русия, която е силно заинтересована поне една страна, ако не няколко страни от НАТО, да изостанат от тези процеси и да бъдат доведени до състояние на безпомощност в сферата на отбраната, което ще създаде противоречие, след като ти нямаш принос в НАТО. Това ще изостри вътре взаимоотношението между тази страна и другите страни членки, ще доведе до вътрешно напрежение и евентуално при едно неблагоприятно политическо развитие може да доведе и до излизане на тази страна от НАТО, което определено е важна цел в стратегията на Русия за отслабване на НАТО, за разцепване на Европа и за постигане на едно състояние на равнопоставеност с Съединените щати, елиминирайки Европа от това уравнение. Добре, много благодаря. Не особено оптимистичен анализ на Велизар Шаламанов, бившият министър на отбраната.